три лесни техники гарантирано ще ти помогнат да се справиш с акнето, независимо на каква възраст. Номер 1. Мий лицето си 2 пъти на ден, сутрин и вечер, с нежен почистващ гел, който маха мазнината и замърсяванията. Не използвай сапуни, които изсушават кожата, защото това може да я раздразни и да влоши акнето. Номер 2. След почистването нанасяй крем или гел с салицилова киселина. Това помага да се унищожат бактериите, които причиняват пъпките и намалява възпалението. Номер 3. В никакъв случай не пипай и не изтискай пъпките, защото това може да ги възпали още повече и да остави белези. Остави ги да изчезнат сами с времето, докато ги лекуваш с горните 2 стъпки. Това са само 3 от многото начини, но има и още един, който ако го прибавиш към тези 3, ефектът ще бъде още по-добър и гарантирано ще се справи с акнето. Ако искаш да ти разкажа за този 4-ти начин, пиши "искам" в коментар и ще се свържа